по мощните автомобили и главният съперник на нашия Тихомир Златков с номер 12 Вулкан Език и неговата ланча, виждате да стартирата Нисана Съни Джетей на Манолис Панайотопулс се оказа единственият автомобил, способен да съперничи в тези два състезателни дни на изпитани марки като Форд и Ланча. Ето ги и нашите, навигаторката Констанца Томова, навигаторката на Тихомир Златков. Сложна система вътре в Форда на Тихомир Златков, като че ли самолетен пулт наблюдаваме, така ли? Да, сложно е наистина, не е от най-сложните компютри, но с него си имам идеалното време. Мога да си отчисля всичките междинни времена, които ме интересуват. Времето за етапа, пускам го на старта и на финала и изобщо ми служи много повече от часовник. Всичките времена, които са ми необходими, ги имам на този компютър. При тези огромни скорости, какви реплики най-често си разменяте с Тихомир вътре в автомобила? Зависи много от състезанието, зависи много от тактиката, която сме поели. Нали, когато видя, че е наложително малко да забави темпото, му казвам, някой път не е необходимо специално на него да му казвам, че темпото трябва да е по-високо. Той винаги кара повече, колкото е необходимо. А каква тактика сте избрали за рали Халкидики? Решили сме първи ден да караме съмнително спокойно и полека да стигнем до старта на втория етап. И оттам нататък вече, в зависимост от хората, които продължават екипажите, от класацията, ще знаем колко газ даваме. Макадама е твоята сила, доколкото знам, пък и обичаш високите скорости. Навигатора ми каза, че в първия ден на ралито сте избрали предпазлива тактика. Защо? Ами, такова голямо състезание без тактика е немислимо да се завърши. Състезанието е изключително тежко, само върху макадамова настилка. Автомобила Ford Group N не е достатъчно пригоден за такава настилка. Така че, ако не се съобразява човек с автомобила, много е трудно да изкара състезанието. Добре, реализма ли ще надделява днес в съботния ден или желанието ти да натиснеш повече гъста? Надявам се реализма да надделя. Така, българите стартираха в това наистина интересно състезание. Целият маршрут на рали Елпа преминаваше изцяло върху макадамова настилка, единственото рали на Старият континент. А Николай Николов и неговото Митсубиши не стартираха. Ето защо. В този момент трябваше да стартира и нашият Николай Николов с номер 40, но го виждаме извън своя автомобил. Защо? И на мен ми дадаха стартово време, защото отказах да платя таксите за участие, която възлиза на сумата 1260 щатски долара. На мен и на вас ви е ясно, че за тая сума аз бих могъл да се купа, да речем, 7 или 8 спортни гуми и да се обезпечат две състезания в България. Ние предварително не бяхме готови за така висока такса. Кога разбрахте, че трябва да плащате тази такса? Не бяхте ли известени предварително вашите? Не. До сега организаторите бяха на твоето мнение, че можем да участваме с облегченията на приоритет Б. Или не можем да участваме. Явно, че са решили да съкратят участниците в състезанията и така стана, че напразно идвахте до Солун, така ли излизате? Да, напразно похарчихме средствата, напразно сгорихме бензина, напразно се загубихме времето, като тренирахме цяла седмица по скоростните етапи и така. За мен просто е непонятно как може. Това са 1260 щатски долара, такси за участие на едно такова състезание, а в България няма нищо. Напротив, ние посещаме чужденците и ги носим на ръце, като им осигуряваме и хотел, и бензин, и какво ли не, само и само те да направят света на нашето състезание. Говоря за Албена. А тук се получава точно обратното. Те спират всички чужденци, само и само гърците да могат да се спечелят техните шампионати. Аз това го считам като лична обида, защото
Считам себе си и Тихомир Златков като фаворити в група на това състезание. По този начин те наполовина си решават проблема с първото място. Нали остава само Тихомир, защото Тихомир имаше пари, накрая плати участието си, а с мен това не можа да стане. Защо не можа да стане? Може би защото всичко вършите сам, така ли излиза? Ами аз нямам на кого да се опра. Нямам стабилен гръб, който да ми подсигури финансовото участие от старта до финала на едно такова голямо състезание. А къде остава федерацията в този момент? Не знам мястото на федерацията къде е. Не знам. Излиза, че едва ли не всичко е на добрата воля на вас, пилотите. Всичко е на основата на любовта, нашата любов към автомобилния спорт. Преди малко си говорихме с Тихомир точно по този въпрос и двамата споделихме така тагата си към по-отминалите години. Тогава, когато всичко беше наред, тогава, когато участвахме така с пълни гърди, с въздух, с огромно желание и с обезпечение както трябва. А сега нещата са точно нагоре с краката при нас. Събираме по 100-200 долара от приятели, от спонсори, за да се домогнем до едно участие от Европейския шампионат и те ни слагат бариерата и казват: господине, няма да участвате, защото нямате пари. Нашият екип пък се опря на Турист Спорт Банк, за да стане възможен този репортаж. Уважаеми зрители, съседанието започна много интересно. Първата скоростна усечка, грекът Вовос и неговата ланча победиха Ванио Паскуали, но след това италианецът вече бе наистина изключително бърз. Четвъртата скоростна усечка, аванс от 19 секунди, на петата 18, на седмата 11. Всичко това означаваше водачество след първият състезателен ден за италианеца и неговият порт ескорт Косуарт. Не вървеше на турските екипажи. Искендера, Такани, Али, Деведжи имаха много проблеми по тези хълмисти пътища на град Солън и областта. Изостанаха и стана ясно, че техните автомобили едва ли ще могат да се намесят сериозно спор за първото място. Серджио Пианецола, другият италианец, не бързаше. Той водеше много находчиво неговата ланча през тези серпантини и сякаш чакаше големият си миг. Сякаш Серджио чакаше считаният за фаворит Паскуали сам да сгреши и по този начин да достигне първото място. Теохарапкис от Гърция, или както го наричат Стратисино, и неговият Нисансън и Джети водеха гръцките надежди за нещо по-забележимо в това състезание. С променлив успех се движеше по тези 9 скоростни усечки на първия етап Стратисино, но като че ли повече не му вървеше. В същото време Леонидас Киркус с Форт Ескорт вече бе дал сериозни заявки за челно класиране. Киркус бе особено техничен там, където трасето предлагаше много завой, докато на тези прави отсечки изглеждаше повече внимателен. В група N борбата се водеше преди всичко между гръцките екипажи и нашия Тихомир Златков, разбира се, Вулкан и Зик от Турция, Сланча Ечеф Интеграле допълваше с добрите си изяви впечатлението за бързия напредък на турските пилоти и бързото им навлизане в европейския елит. Ето го Манолис Панагиотопулос. Значително по-бавен е неговият Нисан от автомобилите от група, но съвсем не по-малко атрактивен от тях. Много приятен пилот е този 29 годишен грък. Ето ги и нашите Тихомир Златков и Констанца Томова в края на петата скорост на отсечка. Ще разберем дали са имали някакви проблеми. На петата скорост на отсечка сме, Тихомир Златков. Има ли проблеми до сега? Сега няма никакви проблеми. Как върви колата? Още е много рано. Колата върви добре. Аз карам много предписливо. Първия състезателен ден Тихомир бе извън чалната десетка. Добре виждате и неговото време на тази скоростна отсечка. Но пък
това, че колата се съхрани, му даде шанс в неделната утрин да атакува челното класиране. Така започна всичко преди обед. Така и завърши всичко за Ванио Паскуали. Неговият форс за последен път премина покрай нашите камери. Две отсечки по-късно италианецът изхвърча от трасето. Получи повреда в ходовата част неговия форт и въпреки усилията на екипа му, повредата не можа да бъде отстранена. Той закъсня с 28 минути и загуби шанс да се бори за челното класиране. Не пропусна своя шанс друг неговият сънародник Серджио Пианецола. Много точно действаше и Леонидас Киркос. В началото на неделния ден повечето от автомобилите се сблъскаха с сериозни повреди. Най-често гумите не издържаха на този макадам. Ето и сега Вулкан Език и ланчета му, обърнете внимание на лявата гума, имат проблем. Застигнати са от Манолис Панагиотопулос. Но бързо действаха механиците на турският екипаж и успяха да отстранят повредата. Отпаднаха и други състезатели с амбиции за челно класиране. Тихомир Златков и Констанца Томова напредваха според своята предварително поставена цел. Видяхте колко е изостанал Искендер Атакан. Ето още един проблем. Аз лично скоро не бях виждал и марка Мерцедес автомобил да се движи без дясна гума, но какво да се прави, всякакви изненади криерали върху подобна настилка. Нямаше защо Серджио Пианецола да натиска повече гъста. Той изоставаше от Паскуали с една минута. Вече имаше аванс от 4 минути и половина пред гръцкия екипаж на Леонидас Киркос с Форт Ескорт, така че рязко дръпна гъста италианецът и по-скоро внимателно оставяше зад себе си отсечка след отсечка. А този автомобил на Леонидас Киркос, неговият Форт Ескорт и пилотът се оказаха най-бързите през втория състезателен ден. В 8 от вторите 9 скоростни отсечки гръцките автомобилисти бяха недостижими. Разбира се, в преднината на Пианецола си оставаше просто химера за останалите участници в ралито да достигнат. Българите с втори времена през неделния ден и с надежди, че техният главен спонсор, групата на Молов, ще намерят средства, за да ги изпратят и през месец септември на едно от важните за тях ралита, ралито на Кипър. То също преминава изцяло на Макадам и ако успеят да отидат Тихомир Златков и Констанца Томова там, биха прибавили важни точки в борбата в група М. Важни точки за крайното класиране в тази група. Нищо не успя да се случи и в последната 18-та скоростна отсечка с дължина 19 км. Въпреки че част от калника на Серджио Пианецола и левият му фар добре говорят какво е преживял по състезателното трасе, неговият автомобил ланча издържа. Гърците ръкопляскаха на своя сънародник Леонидас Киркос. Този Форт Ескорт Косуърт успя единствен да защити порасналите амбиции на тази марка. Всъщност съперничеството Форт Ескорт срещу ланча пълен успех за автомобилите на италианеца Пианецола Език, за автомобилите ланча. Крайно класиране, победа за Серджио Пианецола от Италия, 3 часа 52 минути и 32 секунди. Леонидас Киркос от Гърция на втора позиция на 4 минути и 2 секунди след победителя.
Трети остана Вулкан и език от Турция с ланча на 9 минути и 48 секунди след пиенецола. В група N успех за Менолис Панагиотопулос от Гърция с Нисан Сани 4 часа 9 минути и 7 секунди е неговото време. Тихомир Златков с Форт Ескорт и Костанца Томова четвърти в своя клас изостанаха на 26 минути и 48 секунди след победителя Панагиотопулос. Щастливите победители в ралито, Серджио Пиенецола и неговият механик Баджо. Много съм щастлив, че успях при сериозната конкуренция да изгубвам първото място. Ралито се превърна в тежко изпитание и за пилоти, и за машини. Благодаря съм най-вече на механиците и на навигатора си Лучио Баджо. През първия ден реших да бъда внимателен, казвах си, по-добре изчаквай. Това миг все някога ще дойде на 23.